Добро утро, точно в 8. Вие сте с Посветил нас. Аз съм Ангел Бончев. На 99% са вече обработените протоколи от изборите, които се проведоха у нас. 7 партии влизат в 48-то Народно събрание. Кои са те и с какви резултати по последни данни ще научим сега на живо от Татяна Йорданова, която включваме от Централната избирателна комисия. Татяна, здравей! Здравейте! Моментната снимка се променя буквално за минути, затова седим постоянно от сайта на Централната избирателна комисия. Нека обаче преди да ви кажа какви са последните данни, да отбележим, че избирателната активност, която вчера така определихме като 25,58% в сравнение с миналата година, когато е била 25,72%. Към 16 часа виждаме една идея по-ниска, но пък миналата година към 20 часа избирателната активност се е качила 40,50%, така че това означава, че до вечера може да имаме и така покачване на избирателната активност. Следим този показател, защото той е изключително важен, но нека да кажем все пак какво показват обработените вече протоколи, които са 100% обработени. 100% обработени протоколи имаме в 22 избирателни района от общо 31, като те показват, че ГЕРБ печели в 17 от тези райони. Продължаваме промяната за сега в един 24-ти многомандатен избирателен район в София, а ДПС в 4 района, които са Шумен, Кърджали, Разград и Силистра. Продължаваме да чакаме всеки момент да обновят и така последните данни. Те са много близо до 100, както казахме, 99,03% са обработените протоколи. Но преди това да ви кажа, че говорителят на ЦИК Цветозар Томов преди малко говори пред камерата на БНТ и сподели кои са така основните въпросителни в тези резултати. Чуйте. Те показват най-малкото ясно кои са сигурните участници в 48-я парламент. Това са ГЕРБ, Продължаваме промяната, ДПС, Възраждане, БСП и Демократична България. Продължава да не е 100% ясно дали Български възход и Има такъв народ ще бъдат или няма да бъдат в следващия парламент. Така, ето виждаме в този момент се покачи процентът на вече преработените протоколи. 99,40% от протоколите вече са обработени на 100%. И можем да кажем и какво е разпределението по проценти. ГЕРБ СДС 25,37%. Продължаваме промяната на втора позиция с 20,21%. На трето място ДПС с 13,66%. Виждаме съвсем минимални разлики. На четвърта позиция Възраждане с 10,17%, БСП за България пък печелят 9,32% до този момент. Демократична България близо до 8% и Български възход виждаме 4,64%. Има такъв народ, все още стои под 4%-овата бариера, като виждаме с 2 пункта е паднал техният резултат по така най-последните данни. А иначе приключи вече гласуването в секциите зад граница, като се чака да се обработят така протоколите от още 100 секции. Това каза пред камерата ни Цветозар Томов. Но нека да проверим и там до този момент каква е ситуацията. Можем да видим, както и преди час съобщихме, остава първата позиция за ДПС, които зад граница печелят 32,9%. Говорителят на ЦИК отбеляза, че това е една сравнително по-ниска активност за ДПС, по-нисък резултат за ДПС спрямо миналите избори. На второ място в секциите зад граница виждаме Продължаваме промяната с 22,11%, Възраждане на трето място с 14,30%, Демократична България с малко под 10%, ГЕРБ СДС малко под 9% и виждаме Има такъв народ в секциите зад граница влиза с 4,7%. Това е до момента ситуацията при 96,56% обработени протоколи в секции
гражданите зад граница, а иначе общо сумарно обработените протоколи са 99,40%, така че оставаме да следим каква ще е ситуацията, докато стигнем 100% яснота. Благодарим ти, Татяна, за това включване. Татяна Йорданова от Централната избирателна комисия. Ние продължаваме да говорим за вчерашния вод, както в следващите ни мисии, така и в сутрешния блок. Не пропускайте следващия гост. Деня започва ще бъде съпредседателя на политическа партия. Продължаваме промяната Кирил Петков с коментар за изборните резултати и бъдещето на партията. Напрежение при предаване на изборните книжа от секционните комисии в Пловдив. Една жена е припаднала вътре в панирната палата, където беше разположена 16-та районна избирателна комисия. Палатата се оказа тясна да побере всички представители на СИК, които пристигнаха почти по едно и също време. Нашият екип видя хора, които чакаха седнали на стълбищата отпред, защото помещението беше препълнено до крайен предел. От 16-та РИК обясниха, че вотът е съвпаднал с провеждането на есенния технически панаир и затова тази палата е била свободна. Не са очаквали да има проблем в организацията на предишни избори, не е имало проблеми. Останете с програмата на Българската национална телевизия.